Честит рожден ден, Ели! Честит юбилей! Честит половин век, приятелко! Сигурна съм, че много се вълнуваш. Добре дошла в другата половина от живота. Тази, която е малко по-забавена, малко изпълнена с повече равносметка, в тази, в която търсим смисъл и там, където го няма. Тази, в която се радваме на дребните нещица, но тази, в която събираме плодовете от предходната половина на живота ни. Сигурна съм, че за те ще бъде много удовлетворяваща. Бъди здрава, бъди щастлива, бъди обичана, бъди споделена. Нека Господ те благослови с внуци и правнуци. Благодаря ти за доверието, което си ме гласувала. За това, че твоята прическа и стайлинг бяха моята запазена марка. Благодарение на естествената ти красота, чар и обаяние, ти вдъхнови много жени да търсят точно моите услуги, за да изглеждат прекрасно, както винаги си изглеждала ти. Благодаря ти за времето, в което имахме възможност да разговаряме, да се караме понякога. Винаги е било много приятно. Споровите с тебе, ти си или от малкото хора, които умеят да водят диалог. Качествен и удовлетворяващ. Изключително съм ти благодарна за това нещо. Искам в навечерието на бъдещия половин век, дай Боже и повече, да ти отправя едно предизвикателство и едно пожелание. А то е свързано с една твоя скрита страст, с един твой открит талант все още. С една твоя до някъде споделена мечта. А това е кулинарството. Пожелавам ти през бъдещите 50 години, дай Боже и повече, да направиш свой кулинарен сайт, платформа, дай Боже и академия. Сигурна съм, че ще бъде успешна. Все пак, ти си единствената жена, на която дядо Коледа оставил писмо, че сърмите, приготвени от нея, са най-добрите, които някога е опитвал. Все още се възхищавам на тази твоя дълновидност. Да предознаеш, че дядо Коледа е толкова голям фен на асеноградските сърми. Пожелавам ти един прекрасен празник, едно прекрасно изживяване с любимите ти хора. Бъди здрава, щастлива. Обичам те и до нови срещи, приятелко.